Знаци нещо. Страх ме, защото може да се случи нещо. Да я знам, може да влее, му вижда, да употребява цинизми. Знам ли го ясно? И Милена, и Валя вече са наясно, че им предстои истинско изпитание. А правилата му за първите дни се намират в книгата на домакинството. Наръчникът, по който новите съпруги ще живеят, докато не дойде ред да направят своите промени в дома. Водя здравословен начин на живот. Не ям месо. Ти с гъзици, па да не ядеш месо, па да не ядеш това, онова. Какво да ядеш? Бурин или да ядеш? Аз работя към чистотата в община Златица. Обикновено чистим улици, ринем пясък, сняг, където ни пратят. Сега, ако ми кажеш, че ще хода мета улиците, вече директно хвърлям тази папка и си тръгвам. Вечерите ни през делничните дни винаги една и съща. Само салата, която прави аз. Слагаме една голяма купа и си взимаме от нея. Не ползваме чинии. Боже Господи, какво се случва тук? Боже, аз съм сейно при някакви талибанци. Господ дал вилици, чинии, взимаш и слагаш. Как така от една купа ще ядат? Ами ако ни дойде някой на гости, какво правим? Всички ще ядем от една купа ли? Му майката, това са някакви индианци. Моро уникален. Той извънземен човек е добър, но когато употребява алкохол е съвсем друг човек. Това ме плаши. Любимите ни три ястия са ориз, зелена салата, салата от червено цвекло и морко. Така. Мамата, аз станах като китайците. Аз ще ям 10 деня само ориз и зелена салата. То ще ме фане разстройство, бе, братко. Пожелавам ти да не се страхуваш, да не се притесняваш нашата къща, защото като си разбрала, че сме ромско семейство, сигурно ти е притеснено. Май ще се види тъжка. Всичко ме притеснява. Това, че съм в ромско семейство, това, че хигиената не отговаря т.е. на моите критерии, това, че трябва да спа тук, това, че няма да мога да си изкъпа най-вероятно, не мога да ходя до тоалетната нормално. И двете съпруги влизат в новия си живот изключително емоционално. Предстои обаче най-важното – да се срещнат със своите нови деца и съпрузи и да заживеят по правилата им. Ще ми се пръсне сърцето. Здравейте!